чудесен персонал, внимание, чистота, висота на техниката, с която работят, е изключително внимателни. От 2006-та посещавах един и същия зъболекар, но реших да пробвам нещо ново и да се доверя на клиника Dental Prime за поставяне на циркониева коралка. И останах изключително доволна от младия екип, от превъзходното обслужване, което получих. Успях да се доверя на доктор Шаиб, която успя да ме предразположи и да постигнем всичко, което бяхме планували.